Както повечето от вас знаят, топките за футбол, баскетбол, бейсбол и така нататък могат да падат, да отскачат, да се търкалят. Но знаете ли, че те имат и способността и да летят? Ама наистина да летят. Аз съм Петко Желязов и в днешния факт ще ви разкрия именно тайната, с която всяка топка може да се превърне в летящ снич. Този магически трик се дължи на така наречения ефект на магнус. Явление, което се наблюдава, когато въртящ се обект преминава през въздух, поток, течност или друг флуид и то перпендикулярно на потока. Когато въртящото се тяло е кръгло или цилиндрично, близкият слой въздух се увлича от него и също образува въртене около него. С други думи, започва да циркулира около него. В резултат тялото представа да лети праволинейно, а променя посоката си. Това е явление с което често се сблъскват бейсболисти, тенесисти, футболисти, но за целта на топката трябва да й се предаде въртене при удара. Изключително важни са и неравностите по нейната повърхност, тъй като те също определят в каква посока ще се завърти траекторията на топката. Един интересен случай е, когато даден футболист, например, пуска топката с леко завъртане преди да я ритне. В този случай топката лети, полюшвайки се леко наляво и надясно. Бразилците, които играят футбол от деца, наричат тази техника помбо сем аса или гълъбът без крила. Такова движение на топката възниква заради това, че режимът на оптичане в граничния слой от двете страни на топката се променя постоянно в различни точки. Ефектът на Магнус се наблюдава и в известния пряк свободен удар на Роберто Карлуш в мача между Бразилия и Франция през 1997 година. След удара на Карлуш, топката профучава далеч в дясната страна, заобикаля стената на метър от нея, след което като по чудо се обръща наляво и влетява в горния десен ъгъл на вратата, за изненада на вратаря, журналистите и цялата публика. Друга впечатляваща демонстрация на ефекта на Магнус, но с баскетболна топка, ви оставаме да видите и чрез този опит, извършен от австралийски любители на научните експерименти. Извън спорта е интересно да споменем, че ефектът на Магнус е значителен фактор при изследването на въртенето на управляемите ракети и има инженерни приложения, например при проектирането на кораби с роторни ветрила. Епизодът се осъществява с подкрепата на OntoText, българска компания, която създава иновации в областта на семантичните технологии, свързани данни, анализ на текст, машинно обучение и изкуствен интелект. OntoText подкрепя Рацио, защото целим да упростяваме сложното, точно както те превръщат сложни технологии в работещи прагматични решения. Научете повече за тях на ontotext.com. Ако искате по-често да ви представяме подобни неподозрени факти, подкрепете дейността ни в Patreon и се абонирайте към този канал.